И здравейте потребители на Versus Gaming, аз съм Versus, с нас е Hester Gaming. Опа, държа копчета. И това е моя нов YouTube канал. Бъгнем с пейса. В който ще качвам клипчета на Minecraft и Need for Speed World, пък може на някоя друга игра. Това е една... Да, с него мога да снимаме често заедно, не знам, може. Съзнай. Да, още не съзнай. Това е една моя къщичка, която съм строял. Ние сме почнали една нова, която може би ще я построя с вас. Направил съм един speed build на нея. Не на тази къщичка, разбира се. Да, още съм... Той е кратък, но съм направил... Това е неговата стая. Но съм направил... Да, една малка част, почти входа съм направил, нататък ще правим още спидбилчета и такива работи. Има кой да му помагате и че... Да, има кой. Hester Gaming. В спидбилда. Да, и ще... Ще пусна клипа, като се телепортна до къщиката. И здравейте отново, Hester Gaming за малко отсъства. Това е частта, дето... Частта от къщата, горе-долу входа съм направил. Тук този дърт няма да е по този начин. Чайте малко. Има още много какво да се прави. Това е много суровата част, която сме направили. И сега ще ви пусна speed build да го гледате. Наслаждайте се! И след като видяхте speed build-а, дано да ви е харесал. Коментирайте ако такова, не знам. Тук, не знам, може би ще има нещо като седянка, пилка, не знам. И това ще е край на епизода, първият епизод, малък ще е. Разбира се. И това ще е край на епизода. Чао!